момента се намираме в Камено и намираме как работят. Здравейте, какво правите? Писаме пешеходните пътеки на Камено. Браво, друго какво правите? Писаме и бордюрите. Да, забелязахме по-надолу, поедисват и бордюрите. Браво, много добре го правите. Празника на Камено. Кога е той? Браво. От сега тече подготовката. Да. Хубав и работен ден ви желаем. Да.